Абе, ти си черен, бе, брат! Ти си черен, бе! Живееш Перник, причината Перник да е толкова зле си ти. Не, верно, те са помаците като тебе. Да, пускай. Маре, аз мога микрофон ще хвана с всичко, брат. Аре, Аз дефайте много се. Деф. Ай, газли спасна! Винаги, бе, винаги. Че, Макси, брат, криме. Да, и нямам никаква роля, брат, тебе си майката. Стой се, как съм това? Охо, аз съм бе работа. Хи-хи. Красти. Курамиянко, брат, чуй си. Оп. За малко се пе. Де, бе, брат? Кураминянко отива нагоре. Опа! Медвей. Ох, Вени. Макси, ти какво имаш да кажеш това защита? В сторич съм тапанар. Момче, значи слушай ме, аз бех в Оксиджен, праси таска и ти ме погледна и веднага почна авария. Това как е възможно? Опитвах се да си погаля пета. Да фера на Какво? Значи това е най-тъпото оправдание, което съм чул в живота ми. Вотваме Макси всички, няма как. Бояне, брат, Чакай. Кое беше Макси? Скачаме на конклюжени много бързо. Нещо не мисли, Кое беше Бойко? Макси? Курамиянко. Кое беше Макси? Чакайте. Много бързо... Сопрете се малко, бе. А Боян, кой е Боян? Ти червения ли си? Некой да даде кафявия цвят на Боян. Добре, вземи ли го? Той има чисто черно за него. Аз, какво? Кой беше Макси? Курамиянко. Защо решихме... Макси? Не знам. Не знам. Защото Емил вика, че е подозрителен, да, много тъпо оправдание. Значи ти псуваш Емил целия си живот и сега го послуша от каза, че Макси е. Да. Той Боян е добра. Брат, ти си един път, не се ева. Борис, аз ще скипна. Да, и аз планирам да скипна. Не искам да съм... Нямаме... Аре, гласувай бе, пържа реални... Така ли? Пържи гейвот.
Не, Поне Макс. направите прочет, това споря бъдат. Кой гласува за мен, бе? Не съм аз! Знам, че ти. Не съм аз, бе! Добре, мютвайте се. Добре. Макс. Еми, ту сраха, това ми сраха, бе. Лайнари, бе. Какво? Мъдро. Мъдро. Боже, играта ми лагна. Доживех да ми лагва Among Us. Така, Electrical. Кихилибари. Борисе. Обикалям мапа, аз си направих тази. Бояне, аз съм Секунда, сигурен, малко че е е сега ще Боян. съм мютна. Аз съм сигурен, че е Боян, брат. Убеден съм, че е Боян. Ай, то път да не волтваме първите 10 секунди, actually да ми кажете някакви... Абе, аз ли бе? Същи, брат, значи, Тук съм. аз Защо? отивам да си свързвам с жичките, ти дойде, напри ги за 2 секунди, след това ме преследва, аз бех с тоя... Не бе, аз съм с тебе и този зелено, който и да е зарядното, че да съм сив, бе. Аз на зарядното му вярвам, аз с него се движим добре, той не ме утепа. Ма аз се движим са с вас, бе, тапанари, те като навриха мъртвото тяло, според Някой- тебе, аз Борисе, бил къде ли е съм далеч мъртвото от вас? тяло? Къде е мъртвото тяло? Борисе, къде е? Electrical. А, да, не е Електрик. Значи Не съм тапанар. не сме аз, Кой Боян и последно Потато. влезе в Electrical? Не сме аз, Кой Боян и влезе в Потато. Electrical последно? Еми ти или тоя кафявия? Кафявия. Не, Крис. аз ходих на Борисе, Аз казвам, че... Аз казвам, че е кафяве, защото е кафе. Можете Не, ли да не, ми кажете не. къде сте сега на мапа? аз зарядно и Боян сме Security. на едно и също място като цяло. Security. Крис. Крис. Ричард. Да, па. Не ме ли чувате? Не, Да. къде Чувате си ли на ме? мапа? Ало, Да, да. да. Къде си на мапа? Добре, в Communication бях имам този дългия таст с интернета. Борисе, ти значи си единствения в електрик. Да, аз го убих и селф-репортнах, брат. Съжалявам. Брат, може аз Боян и Потато сме на едно и също място. Вратите бяха затворени. Добре, значи вод кикваме един и другия път вод кикваме другия, това ще направим. Защо? Чай, Защото- дай скипнем. Какво Да, скипа? да, Абе брат, ние тримата бяхме Защо? на едно и Не, също не, място. скипай, не, скипай. мога да казвам. Емо, чуй ме са. Вотни кафяве. Не, аз вотвам Борис, кафявия... Да, брат. Защо? Ако, Аз мисля, че е добре, Мил. слушай, вод кикваме един и ако не е той вод кикваме другия. Аз Кой да воткикне? Кой да А кой воткикне? един, а кой другия, брат? Кой да воткикне? Пържен гей, вотни пържен гей. Само той и Добре, той пържен гей, другия хайде. бил там. Изсъхвай. Емиле, аз ти казвам, че си ти. Аз бех с Потато! Сега ще Да, видите верно, война да. и ската. Не, Вие мо. сега ще видите. Предполагам, че не мога да ви дам хинтове. Умри бе! Вие сега ще видите лайтари с кафани. Наебахте си играта, цялата игра, бе. И как се набъхме? Ай, заби. Брате, тасковете. Не, дисконектна тъпата игра, брат. Ама ти тъп. Вече се разбира кой. Да, вече, да. Крис, имаше да кажеш. Не, Да кажа! Трябва си таска! Да. Кой таск? В Communication. Кажи ми какъв цвят са жичките. Това не е жичка, това е Кажи ми интернет. какъв цвят са жичките, няма значение. Как да ти кажа какъв цвят са жичките? Така си ми Криза Червен, ми. зелен, жълт, розов, де да знам. Айде, Айде, Крис. дай, волтвай. Значи, Емиле, ти си... Мен бата ми дисконекта последната игра. Себе огъза. Да, огъза. Еба, брат, сега ще се свържеш пак, бос. Да. Абе, братов, защо не ми пратиш Among Us имейл просто? Не можеш ли го направиш? Как тя...
Аз мисля, че... Добър ден. Защото ти отиде долу на ръж, поседя малко Къде е тялото? и не излезе. Изключил съм вижуалите. Какво си изключил? Еми да не мога видиш, примерно ако някой свърля хвърля. За всички? Да. Къде е Ами аз видях, тялото? че на мен ми става. На тебе ти става, ама другите не могат да ти го видят. Къде е тялото? Не знам, мисля, че е мило, защото все пак Боян си замина първи. Венци. Аз ли? Да. Къде е тялото? Weapons. Weapons. А къде беше? Боян беше с мене в админ. Правихме карта заедно. Аз съм с някой аз съм с някой сега в коридорчето към Столич. Не знам с кого. Боли се, искам да те питам нещо. Си умрял, бе. Да, сега какво мога да ви казвам или не? Нищо. Нищо, мютваш се и не слушаш. Нищо, мютвай. И си правиш Добре. разлика. Така, къде съм бил? Мютвай Не. се. Не може, моквай. Но да, аз пак съм на моята теза, че е мило, защото все пак Боян си е заминал първи. Добре, кой е... Аз се бех, Кой е аз се близко бех до... разминал с някой до това. Аз от Storage тъмън тръгвам към това, към Shield. И се бех разминал с някой, ме беше видео. Просто скипнаме. Скипвам, аз скипвам. Да скипна. Белия Боян е гледал камери. Да, not enough information. Венци, наути бой не Кой ме вота, бе, брат? Който ме вота, га умре. Според... Те волто се не е мил. Аре, Аз не харесвам еврей. Боян не е заради това. О, брат. Добре, няма никой умрял. Или съм изперкал от всекъде, брат, това. Слушайте се. Абе, аз май съм есперкал. Светлините, нали помните, че се изгасиха? да. Аз седях с Борис и гледам, той си прави там таска с теглянето и чакам барчето малко да мръдне и да се види, че си е направил таска. Нали няма вижуали? Не, това е друго. Барчето винаги се движи. Горе барчето. Да, горе барчето. Еми, Борис си спря таска, дойде да прави лампите, Не не съм се спрял върна таска. и... Барчето не се такова, брат. Те са два таска. Ама Той е и то- в то на админ. всеки междинен стейдж пак са такова. Ама не, те като са два таска, като направиш два, тогава се мърда. Аз си комплитах моите. Аз искам да кажа, че отивах Lower Engine, за да отида към Electrical. Вратата тъмън се беше отворила и Никола беше сам в стаята. В Lower Engine. Не, аз май бех с Никол в електрика, Не като се беше. гасиха светлините. Аз се разминах с абсолютно. Точно преди да Аз ударя бех с бутона. Борис. взях Абе, го кой и беше в да- коридора на Медвей преди няколко 10 секунди да се удари бутона? Аз и още някой. Нямаме евиденс, дайте да скипне. Да Няма просто да- правим да тасковете, стигне. брат, ще бием. Да, скип. Малко ставци. Ехе! Абе, кой гласува за мен, га умре, бе? И за мен кой го са? За мен това двама са гласували. Аз ги вотах. Те, бе, аре бе. Има какво направо. Брат, тялото беше в Медбей. Self report. Медбей. Бей. Да, беше в Медбей, брат. Аз тъмън Аз бех. бях с Венти и Кристо. Аз сега като съм умрел, трябва ли да стоя мютнат или? Да, да. Добре. Аз тъмън отивах към там. Трябва някой вотаме са. Брат, няма да лъжа, аз мисля, че е зеления, брат. Зеления, кой е? Той, постоянно се спамва от нищо и... Крис, аз постоянно се спамва от нищо и не го гледам нищо да прави, брат. Не, те ходиха с Венци. Повечето пъти е с Венци. Аз съм с тех. Да, аз ги видях и тях по едно време. Макс, ти като дойде с мене, ти мина отгоре, от Медбей, нагоре към Upper Engine. Беше затворен Upper Engine вратата. Окей.
Добре, окей. Какво правим? Скифваме ли? Аз ще гласувам за Никола. Защо така? Имам Има чувство, че история, му ще го... Има ли шейпшифтери Добре. са? Верно, не знам какво мисля. Но Крис не е със сигурност, имаше много възможности да ме убие. Двамата имате доста Ало, самотни моменти. кой цвят е Емил? Да. Аз вотвам Емил, брат. Не, ти сега... Никола. Ей, бати! Максимум. Те скоро ще се брат таскайте малко. Абе, ние си имаме още друго. Бре, сега аз какво трябва да правя? Точно в коридора ще между двете. Само да кажа за всички, нали, за... Какво се ми отнете и след това си говорете. Аз видях Макси точно преди 10 секунди. Аз не съм виждал Макси. Аз не съм видял никой, освен Венци, целия рунд. Брат, аз Не, бях не. в security, тръгнах към Lower Engine и Макси просто мина покрай мене нагоре. Аз обиколих врат дясна страна на мапа, някакво от кафетерия Storage, видях се с Венци на Storage, минах през Electrical, върнах се надясно през Shields, навигации, оръжия. Добре, Борис е клиърт, Венци е... И той е Аз клиърт, съм- защото до сега можеше много пъти да му убие. Със сигурност не е Борис. Не съм аз. Не е Венци. Му каза току-що, че се размина с Макси, а Макси е мъртвия в момента. Мисля, че е Емил, да. И аз. Искам да гласуваме за него. Да. Да. Брат, не съм аз. Ще видим. Никога. Брат, те се изпуснаха, защото аз не се девкам, аз само се мютвам и тия ми казаха кой е. Верно ли бе, брат? Как така, бе? Абе, Той не Ама може те ми казаха точно Вътре са са. преди бутона, но аз знаех, че си ти. Кой И ти затова каза, да, бе? Кой ти каза? Белия, Бояни и Никола. Абе, лайнари! Вие сте много тъпи, брат. Абе, брат! Ау, да. се научих. Бе, толкова бързо ще спрете лампите, бе. Няма да ги оправя. Оп, разминах се с някой. Къде? О, не. Тялото е в електрика, точно в вент. Така, къде сте всички? Чай, сега Аз съм в какво правим? Communications, правих си Аз съм так. точно по средата на Аз бях с Борис в Security, Communications. Apparatus, реактор и Lower Engine. Кой Аз прави съм- светлените? Кой прави светлените? Аз и Венци. Аз съм най-отгоре на И аз стори. след това отидох към Lower Engine. Да, нагоре. Еврейн е клирнат, аз го видях. Добре. Имам въпрос. Макси, ти Ние къде? си уричаме Бриндо. Вента от Electrical води ли до дясната страна на мапа? Говориме Shield Води. Navigation. Само Води към, да- към Брат, там, Med Bay и бе, То Security. вент е там е security medbay, брат. Окей. Защото мислех, че е Боян. Защото тут дойде, Че аз бях до тебе. дойде баш при мен, като се репортна тялото. Не знам, бе. Гледахте. Първо уби двамата бояновци. Абе, Мене и спри се другия с боян. миналия рунд, бе, момче, черен си. Той сминя еврей, другия е черен, брат. Получи си отговор, а? Не, Мълчи един и вече за двете. миналия рунд. Така. Един и двете. Къде са? Какво? Кой къде е? Боян е при мен в Communications. Боян е в Аз съм точно където е с едно като плюсче между Security, реактора, Upper Engine и Ясно. Lower Engine. Емиля? Мисля, че е Крис. Емиля, къде си?
Потато такива са неговите хора, тъпи злобни същества. Виждам. Киквайте го, киквайте го, не ме интересува, киквайте го. Козела ли? Не, Брейн. Нищо се да Мъкни бе, мъкни бе. Хой си Как мога Израел бе, да Иерусалимец. единствения време тук? Иерусалим. Единствения. Да, единствения, да. И тук и те не си повърва. Аре, девкайте Не се. си повърва. Единствения е крейз да го кажа, Брейн. Тук ли съм, тук съм. Никога ме притеснява. Мисля, че е той. Чай си тук беше таска. Са в това. Нека изчезна. Къде? Ами, Емил би Емил. Накратко го кажа. Емил би Емил. Значи Да. има шейпшифтър. Значи шейпшифтър. Кой къде е? Макси е клирнат, защото той правеше това с Емил на реактора. Аз бях в админ. Аз ходих от Шилдс към реактор да се опитам да го правя, ама стигнах до сторич. Аз Ема съм брат, това кафетерия. го ще си Певерин. Аз съм горе Лайна на умри, Лайна. Аз обаче, че затварям. Умри, бе. Само би се може. Къде е тялото? На плющето. На реактор Security Upper Engine или На Lower Engine. кръстопъта. Да. Аз съм горе ляво в Какво кафетерия. ще филтър ли има? Да. А защо всички лефнаха като започна рунда? Не знам. Не, мен просто ме изкара. Да бе, ясно. Аз се тъя, че спирам само това да кажа. И не знам, Боян цяла игра, как ти Крис никъде не съм ги виждал. Крис го видях само на админ веднъж и това ще ми навярно. Аз Боян само го видях при мен в Communications и това е. Това бях в админ. Не съм виждал никой като замисля. Никола го видях. Кой друг го видях? Макси Никола сега е видях. с мене. Ти мен ме видя, Боби, ти ме видя, аз бях в админ с теб и си правих това. Верно, и тебе те видях. Макси май не съм го Колко виждал. скоро ви остават на вас? Буфал тук си ме виждал! Така ли? Не Борисе, знам. ти си биполярен. Не знам, имам два таска. Аз Lower Engine и Аз съм кафетерия. Аз съм горе са в кафетерия си опитах да го Значи, направя. кой подозирате бях? Никой. Не, бе. Да смисля, че си ти. Да, аз Аз- имам подозренията, обаче не съм Ние сигурен. те ли Крис, брат? Същия. не знам. Борисе, колко лесно може да те убия, ако бях аз? Имаш кулдаун, не мога да му убиеш. По принцип след всеки волт или някакви такива имаш там. Не, колко волтове. аз като видях Боян тъмън, репортах по първото тяло. Да, нямаше как да съм стигнал чак до там толкова бързо. Напротив. Как? Къде беше първото тяло? Електрика? От Electrical до Communications не е толкова далеч. Не беше ли Weapons първото тяло? Или беше миналата игра? Значи аз дойдох тотално от другата страна. Миналата игра беше Не пречи да си Защото минал. все пак да, Венци да. го репорта, брат. Не е сложно да минеш през Storage Weapons и към мене. Имаш колко е кулдауна? 3 секунди или 20, не знам колко. Макс колко служи? 30. Мога да стигнеш. Не знам. Аз волтвам Така Боян. не съм аз. Обърквам се. Крейзи веднага, брат. Това сме свърших таската. Yeah. Да, но обясни ми. преди А това. къде е тялото? Преди това. В електрика. Така, Нико, обясни ми защо, като бяхме в Медбей, ти ме следваше. И тъмън като излезах, ти ходеше след мене и като стигнах до Upper Engine, се обърнал към кафетерия. Защото имам таз в Shields. Имах таз в Medbay, това с бутилките. Посока, точно. Буквално направи те не Имах таз в Medbay, това бутилките и отидох да си направя таска в Да, обаче ме Shields. изследва през половината коридор до Upper Engine и тогава се обърна. Имам таск в Medbay!
Знам, но като излезахме от Медбей, ме последва към Upper Engine и чак тогава... Ами, направих си таска и отидох се правя другия таск. Ама ако беше така, щеш да отидеш директно към кафетера, не да ме следваш до Upper Engine. Кога съм се до Upper Engine, брат? Аз излезнах да бих дясно. Никой Не, Бойко е, брат, не, това неговото не е сериозно, брат. Стой. Кои трима бяха в Electrical? Аз гледах админа. Аз не съм влизал в Аз Electrical. отидах в Electrical и видях телото и видях някой с червен скин да вентва. Ма мога да шейпшифтър Най-вероятно. или инженер. Но истина... Ей си мъртъв си, мъкни малко! Да, верно. Да, мисля, че Никола е, защото видях как се държеше в Медбей, като бях. Интересно. Ай, Волтнах. така, Бояне. Upper Engine, отивам дясно. Медвей влизам. Цъкам там бутилките. Боян, ти ще закинеш, брат. Кой друг е волт? Добре. Вижте, импостър да го казваш, аз ще ме убия. Ти си, Ако ме убие, ти си. искам да знаете. Искам да знаем, че си черен, моето момче. На Navigation. Майка ти бе, се селф-репортва, бе. Да, Боби мютнах тия програми. Значи, Боби убит. Кристияне, Да. много ми е странно става да ти Никола, защото, виж са, защо ходеше толкова с дълго време след мен? Защото ако ходих малко време след теб, може би нямаше да те убия, или ако ходех още по-дълго време след теб, може би пак щях да те убия, но все пак не го направих и реших, И отида да убиеш Борис, затова се те нагоре и го убил за да Борис. убия Борис, ако бях аз, не мисля, щях да убия Никола, за да се усъмнят към теб. Мъдро. Не, защото аз в момента съм най-големият ти адвокат, че е Никола. Не бях минал юрно. Как съм аз? Да, според теб кой гласува също за Никола? Тапако, за да не те Добре. махнат. Знаеш какво? По-вероятно ми е да е Никола, аре Никола гласувам. Не, чакай са. Къде сте? Крис е в Navigation, нали? Да, където те тялото. Аз съм там в кафетерия коридора към админ. Бойко, ти къде си? Значи са, бях излезал от Storage. Не, кажи ми къде си, не си мисли история, бързо казвай. Бързо! Не Бързо! помня точно къде съм, кога... Бързо! Имаш карта горе дясно. Upper Engine съм. Какво правиш там? Лупвам, защото мислех, че Кристиан ще ме убие, лупнах пред целия. Луфам, да не играеш Dead by Daylight, бе, Кенеф. Бях го в Storage тако, лупнах и сега отивам към Electrical. Бояна, някъде да се телепортира от там, брат. Добре, Тук са брат, вотвай ме заблудени. мене, ще видиш, че не. Босвам те тебе. Пу! Добре. Толкова са заблудени правата. Ти! Брат. Криса, нали? Бати блъфа, бати блъфа. Вие сте много тъпи! То Боян играе срещу мене, брат. Бояне, ти си най-тъпото копеле, дето познавам! Бобе, Селф-репорт. Брат, ти си един път не се ева! Селф-репорт е крейзи, брате. Не, Не, дай си чака брат, селф-репорт. на-